Вие или сте тръгнали на път, или ви очаква път с цел материални приходи. Вие се приближавате към целта си. Ще намерите своето истинско призвание. Очаква ви слава, любов и растеж. Чувствате се доста объркани на моменти, но не показвайте слабост, защото за някои хора около вас, вашето нещастие е тяхното щастие. Доверете се повече на себе си и по-малко на останалите. Ще бъдете възнаградени за усилията си. Очаква ви заслужена победа, овации, чест и слава. За в момента си останете пасивни в някои решение, защото каквото и да предприемете ще е грешно. Дайте си малко време. И трите ви карти за близко бъдеще показват, че вие няма да имате време за почивка, защото ще се задълбочите в работата, за да не мислите за раните, които са ви създали любим или любима. Но Бог е справедлив и ще даде на всеки му неговото. Ще останете много доволни от неговите решения.